Продължаваме с още политика. Нови обвинения и контраобвинения за роднини във властта обиколиха кулоарите на парламента вчера. Кой на кого е братовчет и кой на кого е кум? Повече подробности очакваме да разберем сега на живо от колегата Наделина Анева и нейните събеседници. Добро утро! Добро утро! Наистина, в навечерието на внасянето в парламент и обсъждането на антикорупционния закон, тук много се изостри дискусията за роднинските назначения и за партийните назначения във властта. Буквално всеки ден в кулоарите на парламента и от трибуната на Народното събрание се правят нови разкрития. При мен сега са Мануил Манов, депутат от ГЕРБ, и Иван Иванов, депутат от БСП. Искам да ги попитам дали депутатите от двете групи, управляващите и опозиционната, не изземват функциите на антикорупционния орган, който ще бъде създаден, или така само го подпомагате? Здравейте, господин Манов. Здравейте. Не знам дали изземваме функциите на несъществуващ орган. Това е, нали, малко странно, но всъщност тази тема с тези назначения наистина трябва да се остави да се решава от един такъв орган и ние да се концентрираме и да си вършим работата. Ето вчера, примерно, беше един много важен ден за гражданите, за хората. Вчера приключихме ГПК, където решихме наистина честно и почтено с всички колеги, с госпожа Майя Манолова, с съдействието на всички, много важни неща за хората. Нали? Дадахме им възможност да живеят малко по-спокойно. ЧСИ-тата вече няма тая сила и власт. И това стана съвместно. Не знам дали най-важната и наболява тема в България за хората е това, което се вихри в момента. Да, но всеки ден има такива новини. Вчера заместник министър на транспорта беше изваден тук, имаше самосезиране от главния прокурор. Не можем да правим такива аналози според мен, защото там прокуратурата ще се свърши работата, ще излезе с решения, съд има след това, или ще открият нарушения, или няма. Но това е реда. В една правова държава, за която претендираме да сме ние, прокуратурата си взема фактите, обстоятелствата и започва да работи. Господин Иванов, изземват ли се функциите на все още несъществуващия, все още неконструиран антикорупционен орган? Функции няма как да изземе на дисциплинарен орган, който все още не работи, но е ясен сигнал, че такъв трябва час по-скоро да има в нашия правен мир. Това е една от най-сериозните теми на обществото и това най-дразни българските граждани, именно такива случаи. Аз се надявам час по-скоро този закон да стане факт и да се сформира подобен орган. Вече тук е спора по какъв начин ще функционира, по какъв начин ще бъде създаден този орган, докъде ще стигат правомощията му, като вижданията на двамата вносители, т.е. Министерски съвет и БСП, се разминават до известна степен, но се надявам тук в зала, в дебатите, ние да стигнем действително до изводи, които да наложат един работещ орган, който да дава резултати и ние да не ставаме носители на тази информация, която в момента излиза в публично пространство, защото това е върхът на айсберга, ако мога така да го кажа. При нас идват най-тежките, най-грозните случаи, които ние просто нямаме избор и трябва да ги покажем пред обществото. И надявам се управляващите да вникнат и в нашите предложения, да се дадат по-големи правомощия на този орган, за да може из корен да се извади, да се унищожат подобни явления в нашето общество. Вчера изведихте данни за заместник-министър на транспорта Ангел Попов. Защо? Той, между другото, е назначен от квотата на Обединените патриоти. Защо сега подадохте този сигнал в цялата тази поредица от сигнали за шуробаджанешки назначения? Доколкото ми е известно и се запознах с фактите покрай този случай, при нас е предоставен вече като краен вариант, крайна мярка, за да има досег до прокуратурата да излезе тази информация, защото това, което беше ни представено като документи, датира от преди 5 месеца. Това е било изпратено на премиера господин Борисов в платформата на отворено писмо, цялата тази информация, декларацията на лицето, от което са искани пари. И ние сме учудени, меко казано, защо до сега изпълнителната власт не е реагирала по този случай. Защото това не е било нещо, което
е било могло да бъде скрито. Вече 5 месеца тази информация някъде е витаяла между институциите и се наложи вчера пред, тук пред журналистите и да покажем тези документи, за да се самосезира прокуратурата. Аз очаквам светкаешна реакция както от министър-председателя, подобно на българската прокуратура и този случай да бъде даден на компетентните органи и господин Попов да изчака приключването на този случай вкъщи. Господин Манов, кой води в този матч? Аз не знам за какви мачове става въпрос. Всеки ден си вкарвате голове взаимно. Тоест има някакъв случай, за който ние по край запознаването с него сме пак по края. Тоест, какво работят разследващите органи? Какво са работили до този момент по този случай? Какво ще работи прокуратурата? Какво ще излезе от това всичко? Има си закон, има си начин. Това ще излезе, това ще стане ясно. Да се занимаваме ние тук в парламента с ваденето на папки, с размятането им, с даването на този и на онзи, на някакви чунти... Разрешителни казани... затовари в 2012-2014 година, в заминал период. Ма не, ние мога да се връщаме и в 2013, мога да се връщаме навсякъде. Не смятам, че това е нашата основна същност. Но за да продължиме всичко това, аз ще дам на колегата една папка. Той ще отвори, ще видят вътре какви материали има, свързани с техни членове, с техни партийни назначения, ако решат, че я извадят. Нали, не е ли по-честно така? Какво има в тази папка? Те ще преценят, като я разгледат. Действително. Аз съм изненадана. Всеки ден има папки, всеки ден има някакви сигнали. Аз искам да приключим с това. Искам да приключим с, лично аз го казвам, да приключим с тия неща. Но когато отвориш кутията на Пандора, когато имаш желание да се бориш с хидрата на това ужасно явление корупция и да говориш за селски кметове, за кметски наместници, които не разпределят обществен ресурс въобще и това го знае всеки политик, който се занимава. Раднева, който е назначил съпругата си за кметски наместник. Той. Тя е назначена, но това няма. Вижте, пак влизаме в дребнотемието. Ние в комисията по вътрешна сигурност работиме по страшно важни закони в момента. Така ли е, колега? Така е. И работим добре. И работиме с капацитета техния, виждането по техните по тия въпроси и нашето. И го събираме и излиза закон. Закон полезен за хората. Същото беше вчера в зала. Същото ще се случва и днес в зала. Защото това е начина и това е метода. А тия папки, те са част от политическата игра, но не смятам... Може ли само да видим какво има в тази папка? Летище Стара Загора. Очевидно нещо е свързано с летище Стара Загора. Само за летището ли? Може ли да видим? Има ли освен за летище Стара Загора? И решете дали да го извадите по-късно. Само за летище Стара Загора ли е сигнал? Искам да работим така. Като имаме информация, изваждаме я на колегите, те си я гледат, нали имат там комисии по тия шурубаджанащини и така нататък и работят. Защото това е честно. Събират, казаха, ние сме отворени, събираме всякаква информация. За да приключим с това замерване по медиите и с казани, недоказани и неизказани неща, хайде да направим тая крачка. Това е мое решение. Избирателен район, но ще запознае с колегите, които са избрани от Стара Загора. Надявам се да намерят нещо полезно вътре, но пак казвам, всичко това, което излиза пред медиите, пред обществеността, и ние като народни представители го изказваме, е в резултат на събирано и таено нещо с години от български граждани. Защото ние тази информация не сме събирали лично, тя ни е предоставена от нашите избиратели в нашите избирателни райони. Имаме десетки, да не кажа, стотици сигнали дошли, тя се отприщи като вълна и затова пак казвам, час по-скоро този орган трябва да заработи и той трябва да заработи така, че да има ефект от него. Да не бъде една бутафорна институция, каквито съществуваха към днескашна дата, само на документи и отчетите им дори не фигурят и реални данни за свършена работа, а да имаме нещо, което действително работи. Това искаме. Тук сме съгласни всички ние, че трябва да има орган, че трябва да има закон, че трябва да се работи по тая тема, че има различия, нормално е. Лява партия със своите разбирания и своите виждания. ГЕРБ своите разбирания и своите виждания. Министерски съвет има също виждания, които не са идентични. Но ние ги слагаме на... Това е функцията на Народното събрание в крайна сметка. Слагаме ги на масата, влизат в комисии, работят се и излиза закон, който вече е задължителен за българските граждани, защото е закон и той трябва да е първо работещ и второ честен. Аз наистина се надявам това заявено желание за консенсус да не бъде само една фасада
и нашето предложение закон да бъде отхвърлено още на правна комисия, за да не може да бъде гледано в зала, защото нашите очаквания са такива и че ще бъде заметен под килима действителното показване на проблема. И като мой призив към колегите от ГЕРБ да не отхвърлят закона на БСП на правна комисия, да може той действително да влезе в зала и да бъде подложен на осъждане, да извадим най-доброто от този закон, което може да бъде полезно български граждани да чуят неговата същност. Силна ли обаче позицията на БСП, след като застанахте зад вашия русенски депутат Георги Стоилов и продължавате да го браните? Само да отбележа, че случай е коренно различен от всички останали. Тук касае брата на господин Георги Стоилов. Ние не сме разследващия орган, който трябва да определи вината или не на брата на Георги Стоилов. В случая с Георги Стоилов, Георги Стоилов не е назначал брат си на държавна служба. Той не му е дал обществени поръчки, не му е дал облаги с държавно имущество. Той, господина си е развил собствен бизнес, който прокуратурата, надявам се, всичко да приключи в кратки срокове, го обвинява за тежки престъпления, но никъде не срещаме ред, че прокуратурата да обвинява и неговия брат. Нали разбирате, че отминаха отдавна тези времена, когато децата отговаряха за греховете на бащите си. И нали за това апелираме от не знам колко време. Само че... Няма защо да правим аналогия с случаите в Хасково и този в Русе. Съвсем различно нещо е. Пак казвам, Георги Стоилов нито е назначавал брат си некъде, нито негови роднини на държавна служба. Не са участвали на държавната трапеза по някакъв ред. Искате ли за 30 секунди сега да направим една интрига и да стане този случай страшен? Ако тръгнем по тази плоскост, не за данни. Ако тръгнем по тази плоскост, която развива ваши колеги, не вие лично, което го заявявам пред всички. Но ако тръгнем по тази плоскост, една фирма, в която са засечени криминални престъпления, свързаните с нея лица са извършили някакви, подозират се, че са извършили някакви криминални престъпления, финансира предизборната кампания на БСП. До тук това звучи, нали, като новина. Ама стига да свърши прокуратурата работа, да свърши съда и тогава да си говорим. Във всички случаи. Не в този, защото е такъв, а пък он е, защото е наш. Във всички случаи. Да приключат разследването, да излязат органите с решение. И тогава, нормално е, тогава истинските народни представители да излязат сериозно отпред. Това е истината. Той не е намесен по никакъв начин. В момента, в който той бъде намесен по някакъв начин, прокуратурата намеси неговото име в този случай. Има най-малкото доказателство, че той е участвал в престъпна схема. Излизаме и казваме, този е виновен, а този е невинен. Защо ние вземаме функции? Вие излизахте в 100 случая да кажете кои били... Повдига обвинение към господин Стоилов. Кой повдигна обвинение към колегата ми? Повдигнаха го гражданите, които подадаха сигнал. Ето, гражданите отново могат да повдигнат едно обвинение към вашия колега. Обаче вие казвате... Документи. Точно така. Точно къде така, намерихте роднини в Хасково? Къде има? Къде? Те са братовчеди, кумове, кумци. Това е записано в регистрите. Няма такова нещо. Видяхте го, че няма такова нещо. Обаче го хвърлихте в пространство. Аз затова казвам. Трябва да спрем с интриги. Трябва да си вършим работата. Работата ни тук не е да разпространяваме клюки и интриги. Работата ни тук е да работим за гражданите, които са гласували за нас. И пак да напомня на колегите. Ако в БСП нещо различно се е случвало от това, на последните избори ние сме се явявали на избори, които имат мажоритарен елемент. Аз съм се срещал с всички хора, които са давали свои преференции за мен. И мен ме е срам да си говоря за махленски истории с тях. Аз имам да си говоря с тях за тяхното бъдеще и за тяхния живот, за който са ме пратили тук. Господин Мало, ние не можем да прелъчаваме неща, очевидни факти, които идват нашите избиратели и ни ги казват и казват, вие защо мълчите, защо сте изпратени там и премълчавате тази информация. Нали разбирате, че няма как ние да затъем и като част от това нещо са престъпления. Вчера видяхте за тази информация, която изнесахме, светкавично се зира прокуратурата. Престъпления да. Са тогава, когато съда обяви. Е, като и имате... представяме. И съответни органи. Представихме ги на медиите. Защото знаете как... Благодаря на Дарина Анева и нейните събеседи.